Здравейте! Здрасти! Значи, за сатана никой не може да го разбира. Той се е просто... Да, е невероятен. И си... Панкреас, много е от... Голям пичага. Даре! Да! Не, аз не мога. Е така. Обаче, аз мога да го имитирам, само когато даде спонтанно, да разбереш. Не се чистиш. Да, защото не е спонтанно. Обичам да пуша, да пия и да ям. И да спа. Милички. И да спа. Милички. И да. Да. Котето. Имаме коте. Има котка, ама да, няма котката. После ще прави, има котка, няма котка. Има котка. И накрая Зиг самоуверен. Зиг самоуверен, да. И айде, чао. Бле. Много.